Имате с Веско Маринов много снимани видеоклипове. Цял албум ли? Колко? Даже повече? Това ми е любимия изпълнител. Ние сме много големи приятели. Помагал ми е страшно много. И за него винаги мога да кажа само добри думи. В смисъл, Веско е уникален човек. Никога няма да забравя за първи път. Аз точно тогава набирам скорост. Нали, Крепост на Глория, Феникс, клипове излезе тоя, но един ден ми звъни телефона. Здравейте, обажда се Весели Маринов, певеца Весели Маринов. Аз викам, да, здравейте. Искам да се видим по възможност, искам да ми снимате, нали, да снимате новия ми клип. Викам, добре, окей. Okay. Аз викам, обаче имам едно условие. И той вика, да, кажете. И аз викам, искам да сте с дънки и с някакъв пуловер. И той млъкна. И викам, а как може? Аз съм човек с положение, така и така, аз имам начин на обличане. И леко така ми се развика и ми затвори телефона. Добре, смисъл, каза някакво. Той дойде пък веднага. Той току-що ти се обажда и аз бях гледал негови неща. И навсякъде той беше с костюма. С костюма, черния костюм, бялата риза, въртовръзката и беше едно и също. След което той се обажда, защото и той в Пайна развани на шефовете, на Мария Димитрова и на Митко. Звъни, как може това момченце да каза, нали? Оплаква се. Да, и ми звъни Димитрова и вика, Люси, сега той си има стил. Викам, госпожо Димитрова, аз няма да го опъна по бански, обаче искам да се съгласи с всичко, което аз кажа и в крайна сметка да направи това, което аз му кажа. За да може да промениме нещо. Та тогава, нали, Веско, казвам на госпожа Димитрова, викам, искам да ми се довери. Снимаме първия клип с Веско. Той е много доволен. Излиза песента. Не знам как се казва, не ме питай. Снимаме втори клип спешно, веднага. Той, Веско, след това ми звъни пак. И вече такъв по... Викам, добре, както кажеш... Ще облеча каквото кажеш, няма проблеми. Беше взел джинси, не ми хареса нагоре, аз му дадох половера, за който говоря. Той половер стана. Някой ден ще го продам. Нали, на търк. На търк, да. Да, нали? И така тръгнахме да работим. Втори клип на Веско Маринов. Излиза клипа и ми се обажда Димитрова. Кво си направил? Викам, що, какво станало? Аз не мога да повярвам. Веско Маринов с бял панталон и с розова блузка до тук ръкави. Да, да, сещам се. Вика, ма не е ли добре? Не е супер. Е супер. Звъни ми Веско. Вика, дай, моля се, ела с мен да ми поможеш да си накупим разни дрехи. И отиваме ние. И ти си 100% стилист вече. Да, и аз вече като стилист. В магазините. Води го в... Тогава имаш у нас с крокодилчето, да не казвам име. Води го в ония магазин. И започва. Розова, светло-синя, жълта, зеленка. Всичко. Всякакви готини цветове, такива неща. И така Веско по някакъв начин промени имиджа си. И най-се радвам, че той се остави в ръцете ми и вече толкова години работим. Веско никога не е забравил и това уважение винаги има на режисьора по някакъв начин. Казва, така добре ли е? Какво ще кажеш? И аз приму казвам, ако нещо ми липсва и така нататък.